съм помислил добре до тази планет. Това трябва да се запълни. Защото точно заради него падна. И още 5 минути, бързо. Окей, пак идвам. Да, ще да телепортнем про. Не, бе, аз... Добре, ай, телепортваме. Дай. А? Добре. Е, после ще... Е, тук ще има такова, така че... ще има... Сиц, така че ние ще трябва по края да ходим, да не го настъпим. Или по се шифт. Кажи, къде вземеш, пак ще телепорт. Че направо умирам вече. Давай, телепортвам. И сами дай бъкета. Като сложиш водата. Раве, ти сложи ли? Ок, дай ми бъкета. Инфините. Дай ми бъкета, дай. Я спади малко. Чакай, измислих една идея, обаче това семенце трябва да го махнеш. А, не, не дей, не дей, не дей. Заръжи, не дей. Мисля го направо. Абе, аз си го направо по този начин. Само че нямаме много сит. Мелон сицо, аз забравих. Да, давай сега всякакъв, който намериш. Ето ти мелон сицо. Окей. За кой тук направи инфинито е? Не, така ги правя всички кефи. Нямаме място. Е, чакай. Да. Ама мелон? Мелон сицо... Чакай. Ама ако ще съдим тук мелон, трябва да е така. И ще може и така да я направим. Да, то там си има вода. Така и... Къде ще сложиш другото? Тук така ще го сложиш. Да, ама ето къде, виж, виж, и ето къде си стъпнал в момента и там може да сложиш нещо. То има ли други неща, защото аз нямам. Да. А тикви, бе, тикви. Е, помпни, за какво съм я? Да, ама де знам, ай да ги развърнаме. Ма само е линия на Pumpkin Seeds. Е, виж, ама трябва да... Ело ви човек, човек. Ело тук. Ело човек. Е, това също трябва да го направиш. Не, не е задължително, ма... Задължително не, не, наистина не е задължително. Гледал съм и съм правил човек. Не е задължително. Аз просто много пъти така съм го правил по-бързо расте. Да, да, прав си, че по-бързо расте обаче. Е, тук има още един пъмпкин. Трапдор. За кой ти само трапдор развърждаш тук? Има само един, просто тук ти прави две, не ти прави само едно. Ако не знаеш. Е, аз скоро ще умра. Браво. Така че... Аз си имам бомил, сега ще направя хляб, да имаме. Пък и първо... Аз ще да видя някоя друга пъмпатъкоса. Okay. Овче, пак паднам. Ама... Няма нищо, аз нямам айтами, не ме интересува. Пак умрях! Няма тъпа. Телепортни се сам. Телепортнах се. Добре, сега си взема нещата. Добре. Сега... А, фак. Ти сбомил, е, ако ги праскаш, а? Ще изхъбил всички я бомил. Ние може да си направим така някакво отгоре. Е, аз ще върна да взема малко бомил. Ма... За всеки случай да си оставя по-важните неща. Там виждам крипър. А, ето тук. Тъпам да събера и дърво от там. Чакай малко. Кога ще ходим на Monster Spawner, бе? За малко да ме бутни живе нещастник. Знаеш какво ще ми коства това, бе? Един меч. Добре, взех две бомби. Да, стана много странна ферма, ама не нищо. А то стана 7 часа, аз ще спирам клипа. Довиждане, това беше от мен и... Ай, чао, Луди, от мен. И от Коце. Ще кажа по-пунски без